Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм геймплей туториал и днеска играем Майнкрафт. Какво ти бе? Виж как е станало черно. Оправи се. Омага и така почвам поредица как се правят разни глупости за Adventure Map и всякакви такива глупости. И така днеска ще правим баня. Значи виж, трябва ви това. Зависи от какво иска да ви това стената и останалото. Аз ще направя от кабелстон. Това. Ще покажа за студена, защото за студен или за топъл източник няма значение. Той не е също само дето сменяш. Дали да е вода, дали да е лава. И една ръчка. И така ето да започваме. Правите примерно така, дръпват и още така. Правите така. По-малко ще го направя. Ще прави това. Не, много малко стана те. Така е добре. Ето. Значи геймплей туториал е група. Значи Дани Долна Бой ръководи в V-Box. Аз в YouTube. Не, това е спокойно, не е нищо. Да, имам гости и да се заговорих тук. Така, слагаме тук една стена. Така. Казах ви вече, няма никакво значение за източник. За дали е с топла вода, дали е с студена, няма никакво значение. Поне за мен няма никакво значение. Покажа как трябва да се направи ето това. И така ето чупим така. Така. Сега го щехме да правим, щехме да слагаме глоустон. Тук глоустон още не съм го научил как изглежда. И затова не го знам, не разбирам. Тук като обикновения глоустон изглежда. То с текстчър пак. Карай. Значи така, един фрап се изтегли. Омага. Както и да е, тук ще сложим две врати. Тук на оставя да сложи ръчка, че забравих. Не ста. Това трябва да свети достатъчно. Така ще направим за окраска. И гледам много хубаво да го направя. Говорим за хубаво. Значи на това не става слагам. И така. Нека да видим как ще се... чакай. Първо ще покажа какво ще да правя. Трябва ми синя вълна. Ево писла зули блок, че ще сложа. И сега вълна за какво ми е. Тук някъде ще бъде дупката. Качваме се горе. И примерно слагаме ето това тук. Правим така. Така.
И така, слагаме тук така. Ето така, падаме. Трябваше малко по-добре, защото като се натисне и водата ще падне върху ливъра. Както и да е. Тук ще сложим ливъра. Аз пък ливъра бачи са много проста. Ако говоря, какви глупости си говоря, сега тук нещо се прецака. И така, горе-долу. Да, горе-долу, да, стана. Тук ще и дупката. Идвате се тук. Това не е лапис лазули блок, че ще сложим. Красиво го направихме. Ще за водата. Тая тук ще ще направя така да излеза в хипостил. И така слагаме ето тук редстоун. Всъщност това е доста просто нещо. Близко е до акъла да си го направиш просто. Само да видим едно нещо. И то така и че си пускаш водата, защо викаш да се изкъпя, натискаш и се къпиш. И това беше от мен. Довиждане!